щастливо събитие в британски зоопарк. Родиха се близначета от застрашения вид червена панда. Всяко едно от малките тежи по 113 грама. Бебетата няма да получат имена до 8 седмична възраст, когато трябва да преминат първите си ветеринарни прегледи, които да установят дали всичко с тях е наред. Тогава ще стане ясно и какъв е техният пол. Червената панда е застрашен вид. От тях в дивата природа има останали едва 10 000 индивида.